Здравейте, аз съм Соломон Мичев и сега ще направим 2v2 батъл. Новият батъл. Един ще направим с този дек. Аз съм 8 арена. Ще направим битка. Дано спечелим. Защото мисля, че скоро ще ми се падне Magical Chest, от който ще се падне нова легендарка. И ще сега да видим дали ще се падне. Може да се падне и друг чест. Почваме батъл и сега. Ей сега. Зоуи се казва нашия кланмейт. Тиммейт по-точно. Голден Баръл. Както с лъчка и Giant Skeleton пред. Това е хубаво атака. Така че той има гоблин варел трети. Ще убием Лизарда, скелета на мишка ще има отега. И така ще става с миньони. Помото убива скелета. Картон стане гоблин баръл. Или не. Ох, тия много е балона щупкулца. Сега Baby Dragon след прави типове на Томстона и го убива. Сега ще ме балон Inferno Dragon. И балона не направи тип. Пустим булер, за да направим малко типове. Baby Dragon не може да го спреш с ключка на личка. Който ще Голден Баръл. Турнира. Прави го с Майрор. Или да, пусна Майрор, втори Голден Баръл. Аз ще направя Wizard и Prince, само трябва да ми се зареди. Фиксира точно колко трябва. Ще Giant Skeleton и Giant. Добре, това е много добър комбо. Иначе не пуснаха защита Baby Dragon. Не чак толкова силна защита. Стамболер. Сега сме наравно. Се разсейва. Тези са добри. Не са малко, това е така. Но нищо. И сега ние сме малко по-добре с главната кола. Тук Giant Skeleton за разсейване на Inferno Dragon. Искат да отидат да взят скелета на армията. Стъпничка. Не знам, просто те са радостни. И ние сме добри. И те са добри. Не знам кой ще бъде. Ще е Крузген. Well played. И така свършихме батъла. Наравно. Това беше добре. Само малко да донетваме на хората. Това дек мисля, че е добра, съм 8 арена. Кажете, вие може да кажете някакъв дек за 8. Защото аз мен ми се искам да кача 9-та.
скоро ще ми се падне легендарка. И това беше от мен.